знаете, всяко предаване си има свой специален гост. Дойде време да ви представя и нашия. Той е изключително ерудиран, интелигентен и успял човек. Също така и благодетел на нашето училище. Дами и господа, с радост искам да ви представя господин Сашо Дончев. Здравейте, господин Дончев. И първо, преди да започнем, искам да ви благодаря за това, че успяхте да отделите от времето си. Даже ми се струва, че съм ви длъжник. Напоследък много по-рядко идвам в училище, но това е защото може би нещата в нашето училище върват по-добре в момента, отколкото нещата в моята фирма. Да, ами тогава да започваме с въпросите. Давайте. Вие какъв ученик бяхте, когато бяхте по-малък? Сега това е оценка за едни, може би за учителите, надявам се за моите родители, съм бил добър ученик. Пък аз мисля, човек като останалите. Да. С какво свързвате съучениците си? Свързвам ги с много неща, още повече, че ние сме един много хубав випуск, независимо от това, че вече повече от 50 години, от как сме завършили гимназия, продължаваме да се срещаме, ако не всяка година, то поне през година, даже сега, мисля, че на 20 юни е поредната ни среща, и ги свързвам преди всичко с приятелството. На приятелството е нещо много важно в живота на всеки един. А учителите си? Не може да се обобщавам, когато говорим за хора. Има учители, които обичахме и тогава, и сега, някои от тях не са сред нас, а има такива, за които не се сещам. Така че... Да. Зависи от тях. Кой е най-яркият ви спомен от ученическите ви години? Ами както вече казах, ние често се срещаме и сега това е тема за друг разговор, но без съмнение темите, които нас свързват, са темите от училищния ни живот, така че често ги преговарям всичките спомени, даже неща, които не всеки един от нас помни. Не мога да кажа. Ярък, може би най-силно бях впечатлен. В 11-ти клас ние учихме в нова сграда на нашата гимназия и в тая нова сграда бяха изградили планетариум. И няма да го забравя. Това е първото посещение на планетариума, когато светлините изгаснаха, на купола, защото той е с купол, почнаха да изгряват звездите под една прекрасна мелодия на Шуман, Мечтание. И като че не, нищо, че и на село съм бил и съм обичал да гледам небето и нощното небе, звездите, но тогава като че ли преживях един такъв особен момент, който помня още с емоции. И жако, че са ви го изградили в 11 клас. Слава Богу, че са го изградили поне тогава, защото има хора, които са учили астрономия без да могат да си представят много от тези неща. Пък възможности на този планетариум бяха за времето си, технологичните възможности бяха доста добри. Звездите изгряваха в порядъка, в който изгряват и се появяват в нашето небе и така нататък. Така че бяхме от късметливите. А какво ви мотивира да създадете училище? Ами желанието ми да видя някъде в България едно друго училище. Никак не искам да бъда краен, но аз смятам, че в България образователната система не помага много на децата. За да бъда искрен, трябва да кажа, че се притеснявам и от факта, че тя по-скоро пречи на развитието на индивида, на интелекта. И аз исках да направя едно друго училище и да помогна в направата на едно друго училище, защото аз, както знаете, се занимавам с други неща и мога да помогна да изграда сградата, но не мога да се ангажирам с целия учебно-образователен процес. А какви бяха трудностите, пред които преминахте? Вече съм ги забрал толкова отдавна. Ако имаш предвид самото училище, напротив, имаш ентусиасти, госпожа Евгения Алмазова, първият
и дългогодишен директор в българско школа, и нейния екип, аз с ентусиасти, даже тогава, когато не стигат парите или някакви други материални неща липсват, винаги нещата се получават. Така че. Но ако, ето, например, защото ровиш се в спомените, да ти кажа, когато 2 месеца преди да пуснем на тази сграда, да отвори врати за вас, да го кажа така банално, Софийска вода и Столична община ми казаха, че трябва да платя 700 хиляди лева, за да изградим канализация, тъй като съществуваща канализация, обслужваща всички наоколо и жилищни блокове и търговски обекти, се оказа, че няма място за отпадните води на това училище. Въпреки че и в разрешението за проектиране, и в разрешението за изграждане беше указана точката за присъединяване. Така, има. В България няма ненаказано добро, отдавна е известно това, така че опитаха се тогава да ме накажат с един допълнителен данък. Слава Богу, че само парите се печелят. Да, разбира се. Защо се спряхте на това име? Нищо специално. Мисля, че не е лошо. Да. На българско. Сега има английски гимназии, руски гимназии, след това се появи British Council, не знам какво училище, италиански и така нататък. Не е лошо да има едно българско школа. Да. Още по-добре, ако то е българското школо, нали? Ако се получи. Да. Наскоро хората много започнаха да говорят за изкуствения интелект. Смятате ли, че той ще промени или ще развали образованието? Не, образованието няма какво да го развали. То не може да е по-лошо. Мисля, че може да помогне. И не само мисля, ами с съмишленици се надявам скоро да ви представим един проект и да включим в този проект и българска школа. И в този проект изкуственият интелект му се отрежда съществена роля. Най-вече в изграждане на инструменти за обработване на информация, в помощ на това, кое е полезна, коя е вредна информация, коя е истина, коя е лъжа. Така че изкуственият интелект ще помага на хората. И има едни хора, които работата им е да плашат всички останали. Само те крещат на висок глас. Значи изкуственият интелект е опасно за човечеството. Да, всичко е. Но, така, съжалявам, не мога да преценя сега на вашата възраст дали изучавате философия, но има един основен философски закон, който е валиден във всеки един момент мога да откриеш неговото действие. Това е борба единствено противоположност. Така че технологична възможност на каквато е изкуственият интелект няма как да няма и негативни страни. Така че зависи какво ще развием, как ще го използваме, но аз съм убеден, че развитието на обществото като цяло ще се ускори в пъти с навлизането масовото на изкуствения интелект. Не се страхувайте от мен. Изкуственият интелект не е само за глупавите хора. Напротив, най-много ще служи на умните, на те, които имат достатъчно личен, естествен интелект. Да, които могат да го разработват още и още. И да го доработват, развиват, винаги ще малко се развива. Освен това, не забравяйте, че огромна е Вселената, да се върнем към планетариум. Има много други планети за завладяване, тъй че без него ние едва ли ще можем да се справим с тази задача. Вие, моето поколение, със сигурност, каквото е могло, е свършило. Кои са качествата и навиците, които според вас трябва да създадем още от малки? Значи, първо хубаво е като сме тук в училище, да кажа, че образованието не е само придобиване на информация и на знания.
Значи, нека да направим това разграничение. Информацията, която ти помага да произвеждаш нещо, да бъдеш полезен на другите, това вече е знание. Но освен знанието е важна етиката. Така че за съжаление, училището не е в състояние само, колкото и всеотдайни да са учителите, които работят в нашето училище, да възпита правилната етична система във всеки един от вас, тъй като училището е само един остров. Ние живеем в общество, в което за всеки ъгъл може да се каже така, че може да откриваме различно проявление на етиката. Етиката е това, което често журналисти не много правилно наричат морала в обществото. Не? Това е едно и също. Другото е труд, трудолюбие, да обичаш да се трудиш, защото първото, ако ти обичаш да се трудиш, най-вероятно няма да те мързи и да мислиш. А тези неща да са основополагащи. За съжаление, ние от една страна наблюдаваме процес, който технологиите освобождават, правят всеки един индивид по-силен в взаимодействието с природата, дават му повече шансове да оцелее, а от друга страна виждаме, че немалко от тези индивиди престават да изпитват желание да проявят себе си, да се трудят, да разсъждават, нали? Така че е още едно проявление, двустранно проявление отново на същото, на технологията. Нека го кажа накратко. Значи, етична основа, защото тя е важна за целия живот и във всичко, което правим. Ясно разбиране кое е добро, кое е лошо, кое е полезно, кое е вредно. И другото трудолюбие. Най-обичам хората, на които най-трудолюбиви са им мозъците. Да. А кои са качествата и навиците, които един успешен човек би трябвало да има? Същите. Абсолютно същите. Аз всъщност изприварих този въпрос, защото това е нещо, което сега успешен отново е оценъчна категория и със сигурност не е еднозначна, но в моето разбиране успешен е този, който успява да бъде полезен на другите. Колкото по-полезен, толкова по-успешен. За да си полезен на другите, трябва да имаш професия. Трябва да можеш нещо да правиш за тях, в тяхна полза, в тяхна подкрепа. И ако в това, което правиш, непрекъснато стремиш да бъдеш най-добрия сред всички, ето това е успешният човек, който никога не е доволен от резултата, който е постигнал. Да, какво ще оставиш след себе си? Това е въпрос ли? Не. Да. Като допълнение. Да, какво ще... Не знам. Честно казвам, аз не мисля с това, какво ще оставя след себе си. За мен това, което се случва днес, възможността днес да помогна на някой, да подам ръка, да му помогна в професията, да разбере, да организира всъщност знания, които има, но не умее да използва достатъчно добре. Ето това всичко е важно за мен. Вчерашния ден не съм любител на историята и включително на личната си. Да. Дано не ви разочаровам с това, защото тук има някакво възраждане такова на последните много години. Такава една неискрена любов към историята, защото в историята може много спокойно да излъжеш, че ние сме били успешен народ, а не можеш да го излъжеш днес. Никой няма да ти повярва, ако кажеш, че днес сме успешно общество. Да. Не можеш да промениш бъдещето, но можеш да промениш да излъжеш за миналото. Да, за миналото много лъжат и всички лъжат и спекулират, така че много внимателно историята. Виж, историята не е наука всъщност. Историята е просто сторис. Нали? Това са разказчета и всеки ги разказва по-своему и в своя полз. Така че бъдете внимателни, когато ви пробутват исторически
факти, като аргументи за това как трябва да живеем днес, а още по-внимателно, ако искат да ви убедят, че на базата на те артефакти да ви убедят как трябва да живеете утре. Нищо от това, което е било вчера, да ни бъдат краем. Но много малко неща от това. Тези, които са били вчера, могат да са ви полезни утре. Когато ме питаш защо се ангажирах да правя училище, защото премълчавах го, но сега ще го кажа. Защото днес училището, според мен, трябва да е място, на което някакви много интересни хора, дали ще ги наричаме учители или по друг начин, приятели, ментори, са нахванали за ръка и не развеждат в живота, показват ни разни неща в този живот и вие задавате всички въпроси, които ви идват на ум, и тези някои, ако случайно не знаят отговорите, ви обещават, че утре в други ден ще намерят и ще докарат някой, който знае отговор. А училището, в което има учебна програма, утвърдена от Министерството на образованието, в която има, и говоря, математика, физика, химия, това е ясно, там не може да стават революции. Но ако щете, същите учениците по история, за които говорихме, да не говорим учениците по литература, как може с цялото преклонение пред велики български автори, като да почнем от вас, Ботев, който и да е, няма как да ги разбират те нямат място в учебната програма. Вие трябва да учите това, което днес излиза на пазара, това, което днес се продава и интересно за вас. Ето ви един пример за това. Днешната образователна система не съответства на моите представи за образование. И аз направих преди 20 и колко години опит с онези ентусиасти да създам училище, в което нещата да изглеждат по различен начин, но се оказа, че в България свободата е само на думи. В сферата на образованието имаме в пранги. Тези така наречени държавни стандарти, тези държавни програми са нещо отвратително. И трябва всички да положим максимум усилия да ги разчупим, да дадем свобода на истинските преподаватели, на тези хора, казах, дали ще са ментори, дали ще са просто приятели на родителите, да дадем възможност да ви бъдат максимално полезни в израстването, в създаването на вашите личности. Така че... Като се заговорихме за литература. За литература, Иван Вазов и Ботев, наближава скоро 24 май. Вие обичате ли да четете? Да. Краткият отговор е да. Но вижте, и на тая тема има едни много, много смешни разговори. Кой колко чете и така, че особено пък, че младите хора не четели. Не са глупости. Като я гледаш, те не откъсват очи от джаджите, които държат в ръцете си, вие четете много, даже може би много повече, отколкото сме чели ние на време. Но е много важно какво четеш. Има един ресурс в природата, който е лимитиран. И това е времето. Времето, всеки човешки живот се измерва с крайна величина време. И това е най-ценният ресурс. Даже мисля, че по-ценен от здравето. Не? Така че пестете си времето, не четете глупости. А опитвайте се да слушвайте се на тези, които ви се струва, че са по-умни от вас, които ви струва, че са интересни. Питайте ги тях какво са чели. Опитайте да прочетете това, но при всички случаи, ако до 5-та страница не сте спочнали да спорите с автора, най-вероятно това не е вашето четиво. Да, а като малък, какво сте обичали да четете? Всичко четях, точно нямах хигиена особена, но преди всичко четях криминалета,
фантастика. Много обичах да чета фантастика. Примерно на твоите години някъде съм бил. Ти на колко си сега? На 11. Аз някъде там 11-12 години прочетох една книга на български писател-фантаст Хаим Оливер. Не, той е евреин, но български евреин. Хелиополис. И до ден днешен ми е в главата. Много ме впечатли тая книга. Много е хубава. Но съм чел и много други фантастики, разбира се. Това е. Не обичам и никога не съм чел розова литература, любовни романи. Ако ни броим Мопасан, примерно, Мопасан е някакси не можеш да го задраскаш от това. От списъка с книги, които всички четат в определена възраст, но не обичам. Те са безсмислени, сладникави книги. А какво мислите за хората, които предпочитат технологиите пред книгите? Не разбирам въпрос. Защото хората, които обичат технологиите, най-често са открили тая любов, четейки много. Така че не виждам противоречие. Добре. Как си представяте нашето училище след 5 години? Бих искал да се го представя така, както го разказах преди малко, че тук ще има едни страхотни малко по-големи от вас, даже не е задължително да са много по-големи от вас, хора, които да съпровождат вашето изграждане, да ви разказват, да ви показват живота от всичките му аспекти от това. Не знам къде е началото, но може би в хляба, в това как се засажда, как се орези, сажда, до как се правят ракети и всичко това и всеки един въпрос, който вие зададете, да намира отговор. Ние живяхме във времето, когато много въпроси не можеше да бъдат задавани. Беше забранено да се задават. И ако има нещо, което е липсвало много тогава на моите поколения, на тези и преди мен, и след мен, това е свободата. Свободата е другото много важно нещо, което трябва човек да има в себе си. Да е свободен, да е трудолюбив и да е етичен. А какво бихте пожелали на нашата училищна общност? Кой влиза в нея? Всички от училището, директори, учители, ученици. Да бъдете здрави и да следвате мечтите си, да бъдете свободни хора. Понеже тук много крайни категории изброих, но свободата е нещо, което трябва да се защитава до край. Свободата е много важна. Без свобода няма проявление на духа. Не можеш да реализираш личността. Ти не знаеш кой си, когато не си свободен. Така че да бъдете свободни хора, всеки миг да анализирате това, което виждате. Да задавате много въпроси, да търсите отговорите на тези въпроси и всички тези отговори да ви помогнат да разберете в какво бихте били най-добри, за да изберете правилно професията. Професията е задълго. И тя, както казах, трябва през професията всеки един от нас има шанс да бъде полезен на другите хора, с които живеем, на обществото. Така че да искате да сте най-добри в това, което правите. Във всичко, което правите, да искате да сте най-добри. Не бъдете скромни. Скромността е нещо, според мен, и бедността и скромността са пороци. Има ли въпрос, който не ви зададоха и искате да отговорите? Сигурно аз за 70 и повече години живея със усещане, че знам много отговори, така че едва ли всички въпроси могат да ми се зададат, но мисля, че ми зададе най-важните въпроси. И най-важните отговори бяха свързани с това, кое е важно в живота. И това е да бъдем свободни, да бъдем трудолюбиви и да бъдем етични. Добре, благодаря ви за това прекрасно интервю. Надявам се и на вас да ви е харесало и до следващия път. Прекрасно или не, ще кажат те, които го гледат. Така че благодаря ти. Моля.